Здравейте на всички, днеска ще снимаме на Stumble Guys, понеже станах прекалено добър на тази игра. Сега ще ви покажа моите перфектни умения на тази игра. Ще играя с един приятел, той е тук при мен, той играе от телефона. Аз играя на комп, защото мога и защото искам. Играем евент, защото нормалките не струват. Ще ви покажа прекрасните ми умения. Аз съм прекалено добър на тази игра, просто няма по-добър от мен. Какво ще кажете? Ей, некой ме шибна. Той го убих един. Някой се съживи. Тук играеме дуо, в смисъл аз и мой приятел сме. Той не го обича да удря, но не обича да говори, срамежлив е. Защото е слаб на играта против това. Не е верно. Как го направих това преди малко? Гледайте сега, шот трикче. Много сме силни на тази игра, сега ще вземем коронка. Хоп, хоп. Изключил съм си музичката. Ей, за малко беше, за малко. Оня Африка. Ей, не можах да го ударя. Оп, назад има. Той го взе ли го? Не, той пак е Африка, така че. Уби ме. Вземи го де. Ей, неговия почна да играе. Тук съм. Пак умрях. Ето, аз ви казах, много съм добър на играта, взехме коронка. Ще ми извинявате, че не коментирам, просто какво да кажа. Нощи има малка пишка. Чун. Може да снимам и на Майнкрафт, не знам. Ще видя. Този се опитва да ме удари. Един си изхвърли.
Един ме уби, за малко му беше. Не, онова ще ни даде. Където с таймера. Да. Добре. Впрочем, тук би трябвало да има чекпоинт, не знам защо няма. Малко ме прецака, знаеш. Аз малко се прецаках, знаеш. За малко беше. Ти умрял обаче. Ето бот. Ей! Много лошо направи. Много лошо направи. Нищо. Ударим. Умря ли? Да. Нищо, аз ще те изчакам, аз съм ето. Мен ми лагна. Аз съм подбак. На моя екран се движиш. Трикче, брат, трикче. Да. Трикшот. Къде си? Аз се връщам назад, да знаеш. Що? Ето е за кефа. Пич, ти се самоуби. Аз ще ги чакам другите да дойдат, ще ги ритам. Аз имам чекпоинт. Ето го този папагал. Ей! Давай, ти можеш. Да, почти успя. Аз забравих, че снимам клип. Айде още една игра и го спирам. Ти трябва да си ми първи абонат, знаеш ли.
ако искате, аз ще си включа коментарите, да ми пишете дали искате Майнкрафт или Roblox. Леле човек, как паднах. Жив сам. Щях пак да падна. В момента игра само с една ръка. Пак от лигавня умрях. Ето го, да. Не го взе. Давай. Можеш. Има друго. Можеш да го вземеш, можеш. Опа! Дани мълчи, че снимам клип, брат. За YouTube. Да, нали? Всичко ли си чува? Да. Може ли? Ето. Няма. О! Умника. Що? Да го питам ли? Аз от... Коки гея ли бе? Коки май ще дойде. Бе, Моля ли Марти да дойде? кой мат? Христоса. Да идва. То Миланчо ми е сърдит, знаеш ли? Наказателя ще идва ли да играе? Бе, то зад мен. Успява. Същата технология. Имаш нещо, а? Оцеля ли? Браво! Може ли запалка да запаля листа? Да, Ама ако замериш не съм виновен. хубаво. Ще отворя джам. Еми добре хора, това ще е всичко от този клип. Ай, чао.